ditko. Are, are, razok, razok, razok. Je? Razok, ma, are, skačeme. Докато се заъртят, то мина на джанат километри. Не, ай тук да скучи тези сгради големите. Тук ще има хора иначе. Не, няма да има. Аз засилвам вече надолу. Къде сгради им ти, бе? Да, да. Абе, ние така ли е, че се сгради, дай завъртим да ску. Да, да, да ми го кажи. Що си го пусал да говориш в играта и в това? Не, не, пропусти. А, да, да. Извинявам се, извинявам. О, колко да... Пичове, искам да видите дали има хора много. Има. Да видим къде падат. Да видим конкуренция много. Пана в покрива на средната сграда. Аз пребах. Що хана стана? Панах на покрив, дед. Дед няма вход. Айде, смърт. Аре, Митко, забавно беше играем заедно. Ще почиваш и рай, май. Взех сапче. Оно. Някой се прави гаргара с мен, ама... Някой стреля от скулър, това. Ще изкарам сапа, сега ще го фърнем от джамата. Димитриус. Айде. Това се възчатка на скул, брато. Абе, не са чак толкова много, ама има. За първи път виждам едно стек черед близо на земята, 6 бройки. Тя бъг минерална вода не ме е така. Кой пусна такова? Някой пусна... Димка пусна някой. Какво? Опе, пуко. Какво? Не съм пускал Димка, бе. Значи има някой наоколо. Не съм пускал Димка, верно? Добре, значи има някой, внимавайте. То си имаме Митко, пусна ви. Ти да пусна Димко, виж аз къде съм. Добре, бе, Вали, имаш слушалки. Не може ли ги чуеш като идаде човек? Брато, а в тези къщи или някой е минал, или няма абсолютно нищо. Еми, има същата сграда някой, аз ти кажа, че ако пусна Димка. Не, по-скоро няма много от тия къщи. Кво говориш? А в пет етажа едно АК, една МК и един пищов. Малко ли е Путко? Искаш ли Путко? Как за кефите? Яката сега го найдах. Аз съм с един гол пищак, бе, човек. Ще ли ми пука, краси? Но ти е забавно нещо, но ти е смешно. Аз съм Асузи, брато. Аз съм с един пищак, бе, брата, и по-сърно. По-сърно? Това пищак по... Тивам на покрива, дано има нещо интересно, ако някой ме събори. О, но... Е, тук има до нас хора, значи внимайте. Усмица на покрива, брато. И аз при нас гледам усмица, ама няма колежие, има припук. Има косница, бе. Същата работа. Някой стреля от скул, някой стреля от скул! Ай, къде, влизай! Насирай! Добре, бе, това от скул реално ли е да вижда до тука, бе? Ейми, то марамах всичко, брато. То вижда... А тия долу сгради ги тарашките двете? В центъра тарашиха се назал. И са съм фей тая, която съм ся. Та, бе, приема, си я тарашил? Та, бе, средната сграда, ей тая. Която си ти в мета, да. А тая отстреща тарашите? Не. Бе си! Ела тука. Ладно. Как не бе отворена, бе? Точно не. Значи там е някой, Митко. Брат, ако отвори, има някой. Не знам, брато, къде да имам, аз нямам никакъв фут, отивам някъде тук и това е, няма някой има да се чекам някой. Ооо, телескоп. Дели ме до скови към аз, а? О, Емка, о, МГ. Пичо, аз много се нахраних, бе. Ето кой ще носи, човек. Ба, аз си тука, повече никога няма падам тука, брато. Е, АК, ес. Браво, Митко, акаш ли? Акам, брато, акам. Ба, те видях втори левел вест, поне 10 жилетки. Втори левел? Втори левел, да. Ооо, я нямам първи левел жилетка. Аз нямам първи, то втори видял.
Брат, Адик. видях, десна сграда, които сама видях. Ей, още една. Мали. Ай, тя няма ми трябва. Видях колко нафта видях. Краси, идея си нямаш колко нафта само да събираш, че. Това... Пичо, аз идвам към вас, вече няма се отделям от най-гледното про Димитър Манделев. Никой един от тебе, човек, нищо не ми трябва. Я тоби ми ти взема удат. Аз ти дам. Аз ще ми дадеш. А, ти има. Ти имаш калашник, му ти дам патрон. Бой, ми дадеш един бустер, примерно. Ще ти дам кана. Азър е работа. Пичиш, тук е много тихо. Това доста на посипа. Това 4 скоп всяка ама прави на покривата. Обидай към нас, брато. Защо? Не трябва да се отделяме, това е. Защо? Това е като сиямски близнаци. Влизи тук в токи не в шачи, ще ме чекали ме като цяло. Тук горе, кога ще чекалиш вътре си, бе? Тук е направо улица на сипо. Ще бъде на Бенфик. Топе, путко! Гюбе да е, бе. Моса ли гай, бе? Аре, тръгаме към зоната, давайте. Вече 8 човека ме знаят къде съм. Тъп зоната. Брат, тръгва зоната. И? Ми да, дай аз се предвижме, сега ще дойдат от зоок от скул, починки ще дойдат хора. Дай се предвижме на хора. Няма никой. Ама няма никой. То зоната е до нас, човек. Я тук на втория етаж да видим някой. Кул, на покрива на скул има човек, тапаци. Как не мога видите, бе? Просто без коментар, човек. На ръба беше на скул. Е, аз сега видях. Кажи Краузи. Еми, на 300 грама са. Мой. Твоето няма да е 300. Твоето ще е 200 и нещо. То на 300. То на 300 даже на мен не ми е скул, че. Точно, аз не видях как преди път, че мога да ви са различни градуса. Еми сега какво правим? Излизам ли от тук? И аз викам хай горе към Балкана, според мен е горе така. Да, я знам, аз викам да си стоим тука. Ама зоната ще тръгне, до зоната ще тръгне на пичите. Абе, какво ти пука, бе, човек? Това е само една зона. Някой, ако има флаш, хайдер или нещо, кое би дала да ми вземе. О, но! Бе, да ти ева, помаха да ти ева, кога дойде в тази сграда? Ебаното митко дойде в тази сграда, брата. Пичове, ако дойде където съм аз тук, има много хубава гледка и ще мога фаниме хора, които идват към. Ооо, залеза? Ха, има хубава гледка. Ей, сега идвам, Тараша, мен трябват някакви бустери, брато. Дай ще убим някой, ще му вземем с целия лута, човек. Ай, къде си? Тук. И тук ще стане меса и ще гледаме надолу. Взял тази майчки да е топлин тараш, ти прави топ, излизай. Те най ще излиза. Кола, хел! Кола, бойс! Къде? Аз дам бах някъде. Хел вика, сега го пукат. А в сей водаци нищо са не вида. Бойс! О! Ятрен съм, бай! Идам ли? Аз няколко ме зачисли отзад е... Пичо, чак тя е колата му си, колата. Много ме страх, човек. Ще тъпсувам много жестоко. Отзад е ли? Зад вас? Няколко ме убие, докато дойде тук до тебе. Зад вас няма никой, човек. Поне към скул е чисто. Верно, че скул няма никой, човек. Нали си видял някакъв на покрива или излъга? Да, имаш един човек на покрива, за не може да е никой. А колата къде е? Защото аз не мога да я видя. Не, колата избяга, брат. А с осмица? Не, е четвърка. В смисъл, че я разбираме. Покрива е чисто. Кана, ами казваш и с отмица, аз съм фалих чисто. Кой от двете? Не разбрах. Питам дали с отмица. Нещо. Ти си и така не излезна какво. Покрива на скулвик. Според мен някой ще излезе на скул, просто не мога да ни това е просто. Не ли си видял някой? Според мен ще излезе този човек, или излезе на скулата, или след били с кола. Или няма никой. Те ще паркират, или няма никой по-скоро, и обмамиш. Не, видиш, ако останем от тука,
Реално погледнато ще дойдат от Розок, Ску и от тези къщи тук, където Марко му гледа. Вече няма никой, брато. Ми ай хой много леко плетна на море. Май, бой да има. Не знам, ама. Според мен е хубаво да изчакаме тук на ръба на зоната. Кога да чакаме? Някой мога да дойде да го цена. Не бе, няма да дойде никой. Нали имате всичките сколко евро, то според мен е тук има много хубава видимост. Ако мога дойде отстрани, гледайте всички посоки да ева. Виям ли някой, ехам го... Само кажеш грал си... И почваме да зачисляваме. Тук нямам видимост към скула, врато. Към главния ход. Сега ще видим в тази зона някой дали ще хвърква. Та има една джип... О, към джипарата! Към... Ен! Взе джипарата. Къде бе? Ще един джип как се мърда. Не. Ма, ме им пречат. Дървета им пречат. Майка си. Изчезвайте от тук, че това ще гърми тук. Кое бе? Вижте в червената зона. О, но! Зона пива. Вие сте просто... Без коментари. Фати на първата зона, просто... Добре, тя е на две крачки вече, е какво толкова? Той втората е на толкова, май. О, на втората зона е на... Кеба майката. По-добре да стреляме въздуха. Отправиш това някъде. Опа, къде? А вас стреля? Не, някой се е отдолу. О! В тези къде, кои дахме ние. Кой знае, че ще дойдат насам? Гасна горе към Балкана. О, да. Някой трябва да дойде бе, човек. Там са, да го някъде. Лоня, който е взел джипа, това е бил човек на покрива на скул. Не, дойде от Прозок някъде, да не дойде. Ими точно бе, явно не е намерил Прозоки. Кола. Беше гол като путка. Трябва е норм, може. Опа, зад мен е мъртъв. Казах ви, бе, човек. Казах ви, че има човек зад нас, бе, мъртъв. Изверяме се както не ме слушате, човек. Казах ви, че има човек зад нас и вие гасна горе на ръдиме, човек. Аз видях къде е, ма. Ах, ти направо изнервам се така, бе, човек. Кой ви слушам, бе, човек? Видях го, бе, брат. Ето. Ето го, това да е горе. Човек. Ничкай го, брато. До кое дърво? Това е NW. NW. На тебе ще ти е малко на SW, нещо такова. На W или на SW ще на тебе. На митко му е NW. Ей го! Ооо! Даре! Избягава да го е в момента. Зад камерата. 300. Да. Това е камък. И другия е там. И трима са. Бой! Вижте, баш ще бе, човек. Браво, бе. Кой го нокна? Аз. Или Златко? Го нокна, добре. Кур. Други го върне, забърна се. Я го. Пред него. Къде? За дървото. 275. Учили ги, добре. Пак. Още пак. Нокнат. Да. Браво, Вали. Третия къде е? В къщата. Да. В къщата, да. Точно в къщата, да. Не го тигнат. Не. А, да. Ей, то зад камък е мъртъв, ама. Коя къща, бе? Ага. Абе, това е бил Влад, когато си мисли, че сте... гледам тебе, емите. О, ма гъх, извинявай. Влади, пак добър мерик на жена. Това къща ли, бе? Да. Внимай се, изчакай, ма. Айде. Е, сега ще му възгоризат. Аре бе? Нямаш видимост, Влади, премеси се. Нямаш видимост. От тук, пречи ти хълма. То бе хел, брато. Хел, къде се буташ там? Миним отляво. Отгоре мини, отгоре. А, така. Да, от тук. От хълма. Тичи. Зоната тръгва, пиче.
Те ще бягат. Аз имах бустери, мити, време от тялото. Имам бустери. Виж на мапа. Късно върто. Да, в топа нагоре. Стой тук, не, не, Вали, стой тук. Да. Ето, ето, да. Върги ръчни му то. Той много умря. Какъв ръж бея, Митко. Бегаш и... О, но... Не се мъртви, че е повреди, бе, ръчни, бе. Чай, има един пенкилър, чай го жегна. Не бе, бустери, какво ти имаш бустери, давай. Човек, стините, не е много далеч, давайте. Ако той не е убил отзади. Някаква кола мод има, давайте. Газ! Ба, си има хора зад нас, много си изнервен човек така. Е, защо не гледаш? Катима, да? Аз го убих единия. Ай, човек, те ба, така като... Изнервен се така човек, защото едно, че видях човек горе на покрива с кул, друго, че чух една димка до нас никъде беше метнал. И другото, че не, чух нас, изтъргли долу. 100% имаш хора. То би имаш някакви аптечки, бе, хъпът. Имам голяма една. Само една ли имаш аптечка? Да. Рай, значи аз съм мъртъв. Влади, вървиш кралчно, брато. О, но кой обърна от джипа тука? Нацницето, да. А, така. Някой обърна от джип тука, бе. Имаш ли гранати? Имам. Да, този джип пуши. Няма значение, нямате избор. Няма избор. Пуши, той ще се взриви. Мейте ми една граната точно до покрива. Ще се взриви, брато. Нямам гранати, бе. Нищо. Нямам, имам 5 смок. Пак е нещо, ка. Добре, дай ми тази аптечка, ти поне имаш бустери. Нямам вече бустери. Аптечка, що не взе? Що не лъд награ си, мина през неговия труп, брато. Що той има стреляше? Майк. Три редбула, няколко аптечки, човек. Патрони за калашник, земка. Патрони имам, ама. Митко мърта си, бандаж имаш ли поне? Нямам нищо. Бандажи, аз имам десятка, бе. Файда, човек. Метни му пет. Аз ще му метна всичките. Метни ми всичките, да. Ай, брато, чао. Давай, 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 бандаж. Един бандаж и газ. Ова гъщо, да ти учете, бе. Учете, учете. Това са много малко пълни. Дай, дай, газ, газ, газ. То ще добре. Ще дойде време за другата зона, бро. Fucking hell. Аре бе, деба, тука по принцип спамва мотор. Владко ще стигне иначе. Ти има голяма аптечка за това. Това ще стигне иначе. Аптечка им ли аз стигам, ама? Митко с бандаж да стигнеш, да е. Има ли така, колкото повече приближавате към зоната, толкова повече... По-малко бие. По-малко бие. Би един бандаж, би. Един да е. Ама то бустер разпържи, това е проблема. Бандаж и яко това е. Пратка виждам в далечината. Това не аз значение, че. Зоната яко почна да бие, брато. Владко обаче ще стигне да я. Топе, ако намериш кола... Върни се, не взимиш. Митко, дай, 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 дай. Намерям кола. Митко, стигаш, колко бандажи имаш? Пет. Охо, стигаш, човек. Дай, дай, дай през тука, да. Не, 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 не. Дай, направо, направо. Ало тука. Чай, чай, бандажа. Брата, се 30 секунди трябва другата зона. Охо. Тя близко, ти дай бей там. Мотор, няма ли фляво, бе? Не, няма нищо. Томига. Аз бягам по пътя да търся кола. Не, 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 не. Няма смисъл, 3 секунди трябва другата зона, 11 секунди, брато. Бе, давай, ще ти мисля, тя близко, давай. Няма сигнал от ли си, бе? 5 секунди и тръгва. Вадим, няма ли кола, няма ли кола, човек? Няма, съм мъртъв. Няма бандажи. Ще тръгне, брата, имам 2 бандажи. Сте ебани зони, но шит, брата. Хайде. Трябваше да ги забеме там.
Да. Не, не, те, нали... Виж, горе в тези къщи има, има хора, вали. Горе в тези къщи има хора. А, тя ако ли няма имаме да ти еба путката, майна да ти еба. Няма човек. Фак, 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 малко, малко, лази, лази. Тя извън се върви още върто. Супа. Обявявам джигни, ти си на фул. Не, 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 хой. Ако намери кола, мога ма джигни, брато, ще узеле, ако метне аптечка. Ама, не. Няма да ти такова, ще взима много. Няма ми взима много. Търся аптечка, бро. Те, виж колко съм близко, бе, брато. Нищо, нищо. Майка ти да е, ба. Нищо не дойде. Чай те маркирам по някъде си умрява, брато. Чай си слава на скелете. Ам марка. 26 човек останаха. Може ще ги вземе всички. Тук ще има хора, де спя така, човек. А има мамата е човек, той сам не ви се играе. Той е тъпо. Добре, върнаш ли някой горе вкъщи, имаш хора? Къде? Горе, нагоре има вляво от тебе сега. Нагоре, а, а, не, върни. Ясно, ясно, горе, горе, а. Вкъщи, а, а, а. Може виж някой да ти идва. Върни, върни до хамбара, върни. А, така, пред тебе. Виж един брат, майка му дело не как се убият. Иван, че е тук в тази част почти няма хора. Ало, нотри мап митко. Ето, ето, не аз пък имам Марко. Дай, мое. Под шелтър и да, фарм. Да, в шелтър и фарм има много малко хора. А, там ще има сега сме си го речи. Дай към Милта. Няма много хора. По-скоро към Милта, към Милта Пауър и в центъра ще има много хора. То там, то там е вече... О, но! Някой ме е стрелна, бе? Не. Трябва да се горе. Зер се по тука. Фляво гледай, фляво. Фляво ще ме хора, ще дойде. Топе, като следеш натискай шифта върто. Чули? Какво си шоптиката? Да, да, ево натискаме. Е, че къщи му има. Не, не, всичко отворено е вече. Е, нормално се. Отдолу, отдолу ми. А, така, по хълма. От лявата част да те предпазите, да, да, точно така. Само ще гледаш тогава надясно. Точно така, да. Естествена преграда, да. Толко виж по-бре да изстреля иначе, ако е далеч. Сопа, бе. Сопа? Тук, он, но как го помисли това за човек? Яс, яс. Това ли е? Да, бе. Според мен ръжка преди 30 градус минута. Преди в първите къщи, да. Преди в първите къщи и чакай, чакай зоната. Преди в първите къщи и чакай зоната. Чакай! Е, стрелят са, ця някъде там. Я искам да стрелям, бе. Крауч. Али? Пич, така си много открит. Е! Ти чекам хамбара. Ще може спечи, може поне втори да стане пак и нещо. Че, бро, те вече има много малко пъгни отбори, дай, погледи се по един по два напъсна, дай, ти имаш някакъв шанс, човек, ги хванеш отзаве. Близо си хамбара, дай. Може си меле оръжието. А, така, да. Влиза, влиза, влиза. Чакай тука. Е, нещо да няма, интересно. Само гледай дали има хори и се кляка в един край. А, е тука, да. О. Също така, е тука. Гледай към Балкана, към Балкана гледай, според мен там. А, ах, да, вдясно човек. Покажи се, да. А, е, това да вам пречи. Да, точно гледай тука, тук ще слезе насам. Там някъде трябва да чакай. Виж! А, о, о, там няма да закараш. А, уито ти ли земята? Избяга, избяга. Дай го. Те да си бяга си вече. Чакай, чакай. Той тук, той тук. Че е по-тихо за. Е зоната ли, човек? О, зоната е. Ах, бе, да е. Е се себе майката. Той избяга на там, не перас. Ама има още хора да го стреляха. Тук има хора да. Пусти то ми гъна, брато. Стреляш от близко. 20 човек. Ясно леко. Тук се открия се на целия Балкан вече. Не, тук е добре да бяга. Имам мрежи това мама. Сега какво ще прави? Мрежите.
Така къща му има някой пред тебе. А, затворена е вратата. Бакана е много голям, не. Е, кур. Трябва да забикаляш човек. Не бе, тука стой. Чакай. Не. Брат, тук е много открито. А, вземай колата. Не, не, не. За какво му е? Къде ще става колата? Пич, имам, че е много открито, аз бих взял колата. Фляо, фляо, има хора. Много трябва да мислиш през гърми. Опа. Дясно, дясно, дясно. Дясно. До, да, а, да. Бой, бой, бой. Не, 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 вече. Аре, бе, бой, бе, бой, бе, тъпът. Бой. Чакай. Ова. Фоги ръкшен, той ги видя в гърб ваната тъпът. Човече, пускай емката и газ, бе, поглед. Да, ля, ля, ля. Човека не га, и ръчва човек. Аре, бой, бе. Ха-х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 а-